Здравейте! Петък започва с ниски температури между 0 и 7 градуса, но обещава предимно слънчево време. Максималните температури днес ще бъдат между 12 и 18 градуса. В столицата очакваме около 16, в Пловдив 17, във Варна максимална температура 13 градуса. По нашето Черноморие е слънчево, но доста ветровито време с максимални температури между 13 и 15 градуса. Слънчево е и над планините днес, където вятърът ще е умерен до силен. Максимални температури между 4 и 11 градуса. През следващите 5 дни вероятността за геомагнитни бури е малка. А до края на тази седмица и в началото на следващата сутрин ще има краткотрайни мъгли над низините и котловините. Очаквани предимно слънчево, но виждате хладно време. Утре в неделя слаби превалявания, най-вече над крайните североизточни райони, а към понеделник утихване на вятъра, сутрешни мъгли над равнините. Останете с тази сутрин по BTV.